Вижте как зоопланктон поглъща микропластмаса. Изследователи за първи път визуализираха в реално време как микропластмаса преминава през храносмилателния тракт на зоопланктон и измериха колко време продължава този процес. Учените използвали флуоресцентни пластмасови частици, за да ги виждат по-добре през тялото на организма. По този начин изчислили, че времето, което е нужно, за да може една частица да премине през храносмилателния тракт на планктона, е около 40 минути, без значение каква е формата на микропластмасата или колко храна е погълнал планктона. Или с други думи, освен че поглъщат микропластмаса, малките организми успяват и да се освободят от нея чрез фекалиите си. Учените също така пресметнали, че планктона може да транспортира микропластмаса от едно място на друго. Как се случва това? Пластмасата има различна плътност, например полиетилен, от която са направени повечето опаковки или техните етикети. Този вид пластмаса е по-лек от морската вода и той плува на повърхността. Докато полиетилен терефталат, например от която са направени пластмасовите бутилки, той е по-тежък и потъва на морското дъно. Когато планктона погълне леки пластмасови частици, той ги отделя с полепнали по тях изпражнения. По този начин те стават по-тежки и потъват към морското дъно. Освен това, планктона е в основата на хранителната верига и това е предпоставка за транспорт на микропластмаса между различни видове. Или с други думи, планктона поглъща микропластмаса, цацата изяжда планктона, ние обичаме цаца с бира. Но както планктона, така и цацата успяват да отдели микропластмасата с изпражненията. В този ред на мисли проблемът не е в самата частица, а в процеса. Когато изпръжим цацата, малките пластмасови частици в нейният корем се променят под влиянието на високата температура. Съединенията, от които е направена пластмасата, се променят и по този начин много по-лесно токсични вещества могат да преминат в тъканта на рибата и оттам в нашата тъкан. Извода от това видео не е да спрете цацата или бирата, а да не слагате топли храни или течности в пластмасови съдове. Също така не използвайте и пластмасови прибори за готвене. А статията на учените от университета в Плимут може да откриете тук.